Взимайки участие в благодарствения молебен по случай празника Освобождение на България на 3 март 25 година, владика Серафим съвсем неочаквано по време на службата направил нещо, което не изисквал богослужебния ред и очудило мнозина. Приближил се до присъстващите там министри и накрая до цар Борис и ги благословил. Когато обаче след месец и нещо след това станал атентатът в катедралата Света Неделя, излязъл наяве Божия промисъл. Благословените от него останали живи, въпреки многобройните други жертви. А за мен още едно чудо. Като завърши гимназия, защото учихме езици и можех веднага да получа някаква работа, обаче аз исках архитектура. Архитектура. Всички казват, бе как жена, архитект, това, защо? Казвам, имам желание, ето имам желание. И тогава, отиди при дядо Владика, той интересно какво ще ти каже. Аз отидох и казах така и така. Много добре, очень хорошо, деточка. Церкви и манастири будеш служити. Тогава се почуди и казам, бе какви манастири, какви черкви ще правя. И действително, в последствие ми се отдадоха тия моите знания да помогна за изграждането на църква и на манастира, който сега се намира в Княжево. Специално в моя живот владика от самото детинство е бил молитвен покровител. Неговия молитвен покров е бил винаги не само над мен, на цялото семейство, което се предаде после и на моите деца, и на моите внуци. Цялото ми семейство винаги се молим на гробницата на светител Серафим и в къщи имаме негова икона и ние го чувствахме за светец не само сега, не само при прославата, а много отдавна, защото ние чувствахме неговите молитви, винаги ги чувствахме. Аз бех на 8 годинки и нещо, когато се разболях много тежко от морбили. Фактически болестта мина, вече ми разрешиха да ставам. Обаче един ден, когато след обед трябваше само да легна малко, да си след болест, нали? До тук помня. Легнах, завих се. От тук, което ще кажа, това го знам от моите родители, кръстницата ми. Оказа се, че много време се забавих да не ставам. Моите близки се зачудиха и като ме виха, видяха, че цялата съм сгърчена и съм в безсъзнание. Тогава веднага родителите ме заведаха в болницата, фактически закараха в болницата на Бежин, на булевард Искър, Бежин и на Ливайко, в безсъзнание пълно. Те приложиха най-тогава, нали, прочутите медицински средства. Доста време с мен се занимавали, както ми казаха след това моите близки, и след това идват и казват, знаете ли какво? А вече съм 24 часа в безсъзнание. Тя няма да живее. Ние направихме всичко и не можем. Чудото може само да стане свише. Лекарите бяха вярващи и така казаха на родителите ми. Те веднага притичаха в църквата при светител Серафим и му казват, Ниночка умира, владика, молете се, тя умира. Разбира се, след няколко часа с трепът отиват в болницата, излиза лекар и казва, стана чудо. Тя казва, дойде на себе си и ще живее, но това казва не от нас. И тогава вече моите близки разказаха какво е станало. Това е, така да се каже, първото чудо, което е станало с мен. Дивно е да отидеш на гроба на владика Серафим. Купуваш си една или няколко свещички отгоре от храма, след това се спускаш надолу, отваряш вратата и пред теб изпъква портрета, иконата на любвеобилния владика. Толкова жив, гледаш направо в дълбините на сърцето ти и ти няма как да кажеш, владико свети, благослови, пак идвам при теб. Пак идвам при теб със своята нужда. След това слизаш надолу по стълбите.
целуваш ръката му, чувстваш неговото благословение, пишеш своето писмо, отиваш, пускаш го, коленичиш, целуваш мраморният гроб и споделяш с него всичките си болки, всичките си тревоги. И чувстваш вече той как те е чул. Аз имах един такъв случай. Трябваше да се разреши един мой проблем. И то много бързо, много скоро. Отидох, купих си своите свещи и си рекол в ума си: нека тези свещи да бъдат марките към писмото, което сега искам да пусна при гроба на владиката Серафим. Отидох, помолих се и когато да изваждам писмото, между сгънатите листа, вътре, между тях се беше загнездила една банкнота от 2 лева. Аз пак се усмихнах в себе си и като дете, даде Бог като дете, казах на владиката: владико, щом като ти пише писмо, нека това писмо да е бърза поща. Заради това ти давам и тези 2 лева, с молба да ми отговориш колкото се може по-скоро. И ще повярвате ли, още с излизането от храма, това, за което толкова мечтаех, това, което толкова исках, го видях удовлетворено. Владиката веднага изпълни със своята просба моята молба и аз бях щастлив и бях радостен до сълзи. Това е тайната на владика Серафим. Тайната на владика Серафим е тази, че той никого и за нищо не го връща празен от своя гроб. И всеки му отговаря според неговата просба и според неговата молба. Без да се интересува грешен ли си ти или си праведен, без да се интересува твоят проблем житейски ли е, светски ли е, защото той снизхожда към всички човеци, към всички техни немощи. А за чудеса много ставаха. Лично аз, когато бях болна като малка, също при висока температура майка изтича да го помоли. И докато се върне вкъщи, аз вече бях готова, спокойна. И вече въобще забравила, че съм била болна. Друга една моя приятелка, която страдаше от треперене на ръце, много тежко. Тогава по неговите молитви тя също стана на крака. Толкова много са неговите чудеса и помощи, а да не говорим за студенти, които да завършат или да се оженят, да си намерят, така да се каже, подходяща такава, как се казва, съпруга или съпруг. Също всеки, буквално всеки, който е отишъл там, който се е помолил искрено казвам аз, не просто така да отиде да постави свещ и да изчезне, той е получил помощ. Бих посъветвал всички, които отиват на гроба на светител Серафим, с пълна вяра да се молят. И владика никога няма да пренебрегне тяхните молитви, защото владика приживе е казал, че не плачете. Ако имам дързновение пред Бога, никога няма да ви остава с молитвите си. Той постоянно ни учеше да четем и Богородица Дева, да се молиме на Спасителя. Постоянно ни учеше, че трябва всичко, което правиме в живота си, работа било нещо друго, да го правим така, седно, че го правим за Христа. Тоест да го правим съвестно. Много книжки съм прочела за светия архиепископ Серафим. Те донесоха в моята душа много любов към светеца, към неговия начин на живот, към всичко, което ни е учил. И затова доскоро ние го наричахме скъпи дедушка. Така се обръщахме към него, понеже той е бил руснак. Към него. И когато нещо много ми е мъчно, аз се обръщам пак така: скъпи дедушка, помогни ми, защото съм в беда. Той със своите молитви е достоен застъпник за всички нас пред Господа.